Четирима от обвиняемите по делото за проповядване на религиозна омраза, възхваляване на ислямска държава и призоваване към война са крили мобилни телефони в килиите си в следствения арест. Това стана ясно по време на заседанието по делото срещу общо 14-те подсъдими в окръжния съд на Пазарджик. С телефоните си обвиняемите са влизали в ислямистки сайтове, показала техническа експертиза. Апаратите са били открити от надзиратели под дюшеците на леглата при претърсване на килиите. Информацията бе оповестена от прокурор Недялка Попова, която категорично се противопостави пред съдебния състав на искане на 8 от обвиняемите да бъдат освободени от ареста с по-лека мярка за неотклонение. Като мотив адвокатите им посочиха влошено здравословно състояние и тежкото положение на семействата им. Искането за по-лека мярка беше удовлетворено от съда. Още 7 от подсъдимите по делото за радикален ислям в Пазарджик излизат от ареста. Това се разбра след приключване на заседанието в четвъртък. Искане за по-леки мерки са подадени от 8, но това на главния обвиняем Ахмед Муса Ахмед е отхвърлено. Той остава с задържане под стража. Вкъщи се прибират Ангел Симов Айри, Светослав Манчев Зекерия, Ерджан Смаил, Рангел Илиев Малкия Ремси, Александър Иванов Банго, Орхан Барзак и Ненко Щерев Яшко. Още в началото на съдебната фаза от ареста бяха пуснати единствената жена подсъдима по делото Александрина Ангелова Мелекшен и Стефан Димитров Тефик. Сочения за основен подбудител към джихад Ахмед Муса Ахмед, осъден по друго подобно дело, за пореден път отказа да стане прав при влизането на съдиите. Според обвинението, той е контактувал пряко с ръководители на терористични клетки в Австрия и Германия и е оказвал логистична подкрепа на бойци на Ислямска държава. В проповедите си Ахмед Муса е призовавал за верска нетърпимост към всеки, който не изповядва салафизъм. При разпит на свидетели стана ясно, че в жилището на обвиняемия Александър Иванов в пловдивската Шекер махала по време на обиск е била открита пушка Манлихер с бойни патрони. По това време Иванов е бил в Германия и пред съда заяви, че няма нищо общо с пушката. Следващото заседание по делото е на 28 юли.